Гранд Каньон. У нас камера какво снима там? Камера? Това е нашата тераса. Ма тя виж на къде гледа камерата. Кой? Камерата надолу. Не, не, виждам. Не, е тук. Не виждам ли? Клюмнала. А, клюмнала е. Каса наведи, значи. Ма деца навежда такава. Абе, стабилно е, бе. Ела да видиш тук каква тераса има готина. Още, даже когато е заключено, се заобикаля. Аз имам един приятел. Надявам, че вие сте общи приятели, Калина, с него в Фейсбук. Комуникирате от време на време. Много идваме с него. Сме идвали с него, с Нино. А, Нино, да. Той, аз го познавам от сватбата на Габи. Забелязвам, че е тогава. Много доста високо. Да, много високо. Гледай тук какво фото си има дом. Видите, с път сме се на рефорт. Там 4 часа. Ма те къде са? Това ли е лудница? Това е лудница. Там е изолатор. А, изолатор е ли там? Да. Бря. И там има пещера. Или там има някоя пещера? Да, това е била малка пещера. Тя е вертикална, ходи в отгоре и се гледаш така надолу. Демек женска, женска пещера. Да. Това не ме кефи мене, не обичам вертикали. Тук сме на самата вода. Яко. Къде изчезна? Лени ли? Между етажите. Е, там тук от паркинга, цъка, като е затворено. Хоп и идваш и как си нагледа. Там е каменолом. Там не е много безопасено за деца. Къде? Отсреща ли? Е, там деца. Не всички места стават за деца, но много красиви, ама не стават за деца. С нами това ти казвам, че се съобразявам къде е хода с нея на тип къщери, на подземни и не, на вертикални. Те какво ремонтират? Какво ремонтират, какво правят? Нещо го порезвам и си искали да променям. Не разбрах тези неща. Леми, къде си? Добре. Добре, мамо, добре, само излиди на тераса. Добре, ние голяма маса ли ще си организираме или дървим? Една голяма и една дървена. На дървена маса. Това е така. Това е така. Това е така.